Хей! Аз мислех да остана без коментар по тази тема, само че напоследък ми се налага да трия прекалено много коментари за сезон 2 на Русалки, защо няма да участвам, какво е станало между мен и Лили. Затова реших честно да си седна и да си ви отговоря на всичко, което мога, вместо да блокирам имена от коментарите ми. Да започнем с любимия ви въпрос: ще участвам ли в сезон 2 на Русалки? Тъй като цялото минало лято съм го промотирала сезон 2 и съм обещавала, че ще участвам. До последно бях убедена, че ще съм включена в проекта, но за най-голямо съжаление бях изключена. Причината, която ми беше дадена за моето изключване, е, че не участвах на Боби сериала Вампирите от Норич, не знам дали сте го гледали. За този сериал бях обещала на Боби, че ще му помогна, че ще участвам, с обработването ще помагам. И когато бях повикана в определен час за снимки, всичките ми сцени тогава бяха с Лили, но Лили я нямаше тогава. Около 3 часа съм седяла да я чакам да се върне. По-късно разбрах от сторито и че е била на някаква процедура. През това време аз снимах втора камера, помагах с осветлението, вкарах се в процеса много бързо. И когато Лили се върна, ми направиха огромен проблем, че съм спряла на тяхното парко място. И тогава просто си запалих колата и си тръгнах. Обясних на Боби ситуацията на другия ден и той се съгласи, че не е честно спрямо моето време и ми намери заместител още на следващия ден. И аз въпреки това съм обработила всеки един епизод на този сериал срещу сумата, която нормален едитър би взел за половината на един епизод. Да, това е измислената причина, която аз получих от Иван и Лили, като застават и казват, че съм несериозна, вместо просто да си ми кажат, че не ме харесват вече. За втория по-гаден въпрос: какво всъщност стана между мен и Лили? Много ми се иска да знаех отговора на този въпрос, но за най-огромно съжаление дори аз не знам какво стана. С нея бяхме заедно почти цяло лято, така бяхме. Не се прибирах с дни само и само да обработвам Русалките, дадох си 100% за нейния проект. Накрая на лятото почнахме леко да се спречкваме за някакви глупости, обаче това е нещо нормално за хора, които прекарват всяка една секунда заедно. Няма как да се разбирате за всичко, особено под всичкото напрежение с всичките хора, които разчитаха на нас. И реално никога не сме се карали истински, никога не съм ми повишавала тон, никога не сме си крещяли. В редките случаи, в които имахме неразбирателства, аз винаги съм държала да си я дръпна след това настрани, да си кажа, че си я обичам и че сестрите понякога са така. Бях с нея до последно, до 30 септември. Това беше последния ни ангажимент за Русалките, беше една огромна фен среща. В момента, в който вече ни трябваха за Русалки, тя просто спря да ме търси. Първите 2-3 седмици на октомври аз още бях много наивна и въобще не го осъзнавах това нещо. Продължавах да си пиша и да си звъня, но много рядко се чувахме и тя ми отговаряше много, не знам, странно беше. И тогава усещах, че има нещо. Като тя не ме извика да се видиме за първи път след това и това беше за да снимаме нейния следващ проект, Петък 13, и трябвах един ден там за снимки. Това беше първия път, в който се виждаме от около 2-3 седмици и тогава, когато се видяхме, аз осъзнах, че тя вече не ме харесва. И се почувствах супер наивно, защото усетих, че тя държи някаква неприязън към мен от доста време. И нещо, което не знам дали е окей да споделям, но тя през първия сезон, през цялото време говореше зад гърба на Ева страшно много. Казваше за нея само като приключат Русалките и я разкарвам, не искам повече да я виждам никога. И след това се оказа, че аз бях Ева. На снимките на драма беше много гадно. Тогава мисля, че си снимах едно видео, което си го снимах само за да си разкажа какво ми е на мен. И си ми седи на private от доста време, от декември. Ще ви пусна един отказ все пак, за да видите за каква гадничка болка ставаше въпрос. Отвратително фейк хора. Хора, с които допреди месец съм била така човек, най-близката ми приятелка. Всичко можех да й кажа, всичко й казвах, всичко й споделях. И тя не ме потърси, човек. Приключихме да снимаме Русалки и тя не ме потърси. Никога повече, просто е така. Само за да снимаме някакви други неща, само по работа. И дори не ми каза защо. Дори не ми каза какво направих. Да, малко ембересинг, ама нищо. Вече отдавна не се чувствам така и го преживях, но просто беше малко... Не знам, неприятно беше да гледам сторитата на всичките ми приятели от сезон 1, които снимат и се забавляват и са всички заедно без мен.
Не искам да ходите да пишете хейт на който и да е било. Не мисля, че някой заслужава хейт в тази ситуация. Аз все още си пазя русалките в сърцето и все още си го усещам като моето бебче, нещо, за което се грижих цялото минало лято и не искам да се провалят или нещо такова. Но това е абсолютно всичко от моята гледна точка. Имам чувството, че с Лили връзката ни беше толкова публична, че малко или много ви дължим някакво обяснение. Но ако искате наистина да разберете какво се случи между нас, мисля, че питате грешния човек. Аз до ден днешен нямам представа. Надявам се с това видео коментарите да спрат и да можем просто да почнем да имаме малко по-позитивен възглед върху цялата тази ситуация. Гледайте си русалките, надявам се да сте се справили чудесно с сезон 2 и така. Само любов. Хей, След огромния хейт, огромния тормоз и всички лъжи, които се сипаха по моя адрес, аз пак ще направя това, което винаги съм правила и няма да пада на нивото да ви лъжа и манипулирам с цел гледания. Защото съм 100% сигурна, че вие интелигентните хора осъзнавате супер елементарната манипулация и колко е фейк и колко е нагласено всичко. Искам да ви задам един въпрос. Вие, когато имате личен проблем с ваш близък, качвате ли видеа в TikTok, в които лъжете и търсите внимание? И то точно 1 година по-късно, и то точно 1 ден преди да качим русалки. И след тази нейна постъпка, мисля, че всички си отговорите на въпроса защо вече не сме в добри отношения, какъв човек е тя и защо вече не участва в русалки. А на хората, които вярват на лъжите, хейтят ме и се влияят от манипулацията, искам да ви пожелая искрено никога на вас да не ви се случва да ви предадат и да ви забият нож по толкова лицемерен начин за внимание. Пожелавам ви да имате поне един истински приятел, като каста на русалки, с които сме много голямо семейство и се подкрепяме и обичаме. И също така, не забравяйте да гледате русалки тази вечер. Много ви обичам. Хей, аз мислех да остана без коментар. Хей, ти каква лъжкиня си? Тръгнали сме да даваме коментари, що така забрави, че има още 10 човека от каста да знаят истината и на бръщолеви. Толкова много лъжи ден преди русалки за някакви гледания майна. Наистина ли го направи това? Наистина ли заби поредния нож в гърба на Лили? Аз само това не мога да си обясна. Хубаво разказваш някакви съчинения, ама дай поне да са малко по-реалистични. Май, доколкото си спомня, миналата година целият TikTok хейтеше Лили и Иван и ти беше човека, който лично на мен ми каза: не, Дари, не се занимавай, не дай да я защитаваш, тя не иска. Май тази година иска, а? И междувременно, какво прави ти? Какво прави ти? Ако си забравила, ще ти припомна. Ходи и плю Лили и обяснява как той било малко, тя си го била заслужавала. Как ще прави такива неща пред децата? Имайки предвид, че 90% от тия видеа си ги снимала лично ти. Oh yes, come on, baby. Наистина ли избълват толкова лъжи по адрес на Лили? Лили, която много добре знаеш, че никога от нейната уста и за най-злия човек не е излизала лоша дума и тя би му намерила поне едно положително качество. Защо забравяш частта, че ти се буташ само до хора, които в момента са вайрал и в момента, в който им спре славата и има някой друг по-вайрал, ти си там, ай така като пчеличка? Що пропускаш частта, че миналата година, когато си дала душата за русалки, всъщност ти я даваше за себе си, тъй като Лили и Иван от теб искаха едно нещо, а ти правеше нещо съвсем различно. Слагаше себе си винаги на първа линия, за теб да има най-яки кадри, за теб да има най-готини едити и Лили дори това изтърпя. След всичко, което ти избълва по нейн адрес, аз държа да ти кажа, че това момиче задържа мълчание през цялото време и нито веднъж не си позволи да каже една обидна дума по твой адрес. Въпреки това, че ти настрои всичките си фен профилчета, въпреки това, че спукаха от тормоз, въпреки това, че ни заплашва лично нас, писана хора от каста ти, мила, да обясняваш как много лошо щяло да стане само името ти да се било чуло в сериала. Това защо не го спомена или де да знам, може би някаква паралелна вселена се е случила? Наистина ли за пореден път за едни лайкове ти отново си готова да саботираш някой? Честно, ето имаш ги. Браво! Браво, Лина! Браво! Пък глупостите, които наговори за филма на Боби, това повече е черешката на тортата. Ама аз също бях поканена. Също му отказах и не участвах. Само, че това не мисля, че е повлияло на ролята ми в русалки. В смисъл, това са два различни проекта. И така отвори темата за вампирите от Норич. И я кажи, че и там беше сменена, защото беше супер несериозна.
И аз си кажи как Боби те издирваше и ти се измолваше за тия епизоди и ти въпреки всичко пак супер несериозно му ги изпращаш 2 часа преди да трябва да бъдат публикувани. Как да не те смени? Защо да не те смени? Даже много те е изтърпял. Доста е грозно да се правиш на жертва, имайки предвид, че миналата година ти беше тая, която казваше този няма да участва и онзи няма да участва, ако еди си какво и еди си, що не се случи. Чакай. Наистина ли не можа да запазиш достоинство и просто да я поздравиш за вложения труд, ами направи толкова ефтин номер ден преди нейната премиера, само и само да я саботираш? Наистина, към момичето, с което ти живя, момичето, с което се храни, момичето, което беше неизменно до теб, момичето, с което направи сумати рекламни кампании, наистина ли я предаде за пореден път Лина? Защо? Ето за това, хора, ние не давахме обяснения защо Лина няма да участва. Защото много държахме вие да продължите да си я харесвате като креатор, като създател, защото тя е готин образ, но не е читав човек. И защо трябва да ви настройваме срещу нея, като това са едни задкулисни истории, които нека да не достигат до вас. Понякога наистина е по-добре да не знаете какви сме в реалния живот, защото много бързо ще ни намразите. Лина, аз до последно се опитвах да си обясня твоето поведение по някакви начини в главата си, но след това видео даже се радвам, че го направи, защото така поне всички могат да разберат действителната причина, защо ти не участваш. И тя е, че ние сме едно семейство, а в семействата няма говорения зад гърба, в семействата няма предателства. Точно каквото е и твоето видео за пореден път към проекта Русалки. Ами, аз мислех да остана без коментар по тази тема. Може ли да върнем кадъра, защото езика на тялото те издава малко? Прехапване на устни. Несигурност означава това. Погледа е толкова репетиран и изигран, защото целият каст на Русалки преминахме през един мини курс на актьорско майсторство. Повярвайте ми, това няма как да бъде истинска реакция. Това е нещо, което е репетирано, което е говорено, което е мислено. Клатенето на краката й, поведението й, интонацията й. Повярвайте ми, аз и Дари се правим на такива в сериала, когато трябва да се мазним на Лили и русалките. В този живот предателите са винаги около нас. Деца, трябва да запомните нещо. Всеки един от вас ще срещне приятелка, приятел, любов, дори част от семейството. Всеки един човек може да те предаде. Когато държиш на един човек, ти няма как да му забиеш нож в гърба. Когато предадеш някой, не очаквай този някой после да не те премахне от живота си. Повярвайте ми, предателите са много нагли същества и те могат да играят жертвата, макар че те са виновни. Относно Лили, искам да кажа, че това е най-възпитания и скромен човек, който познавам. Повярвайте ми, аз не допускам много лесно хора до себе си. Много хора ме питат, какво правиш ти там, бе? Защо си с тия хора? Повярвайте ми, ако за вас Лили в социалните мрежи е малко по-лигава, повярвайте ми, това е най-възпитаният човек, който познавам. Иван и Лили се съобразяват с 20 човека, огажат на 20 човека, не дават пряка дума да се каже за този или за онзи. Това е истински екип. Вярвай ми, Лина, разбирам те, но много неща са се променили. Ако има нещо, сядаме на една маса и си го казваме 1, 2, 3. И това е най-хубавото, защото който играе зад кулисите, никога не излиза на сцената. Което е деца, с този клип, тя иска да покаже, аз съм слаба, аз не знам какво да направя, трябва да забия още един нож в гърба, за да привлека внимание към мен. Много ниска топка, това не е професионално по никакъв начин, това не е инфлуенсър, на който децата могат да поддържават, защото предателите винаги играят жертва. Но да знаете, никога не вярвайте на едни мили погледи, с които аз и Дари сме много добри в сериала, но пак забиваме нощ на русалките. Линшо, да знаеш, че няма лоша реклама. Независимо какво кажеш, какво направиш, няма лоша реклама. До вечера, 20 часа, Русалки, 2 сезон, 1 епизод. Ще бъде грандиозно. А след сериала ви очаква нещо още по-голямо. Целият екип толкова се е постарал. Ще бъде много яко, хора. Аз не мога да повярвам. Толкова много вложихме в този проект. Тези, които играят зад кулисни игри, никога не излизат на сцената. 8:00 в профила на Лилия Начкова. Научете се, деца, не само деца, младежи, да четете хората. Очи, тяло, всичко ги издава. Обичам ви.
Цялата зима я изкарахме заедно, наистина. Бяхме като брат и сестра, бяхме страшно близки, ти много добре го помниш. Всичко, което ни се е случвало заедно, аз работя с страшно много брандове, винаги съм те препоръчвал, винаги съм давал мило и драго ти да получаваш това, което знам, че заслужаваш, защото си вършила нещата си както трябва и аз до ден днешен, дори бранда, в който работиш в момента, аз съм те препоръчал и съм казал, давайте хора с две ръце, взимайте я, защото тя ще свърши работата добре. Въпреки всичко, ти решаваш моят труд, който аз съм вложил 2 месеца в него, по такъв грозен и манипулативен начин, да се опиташ да настройваш хора посредством някакво видео, което си е чиста проба манипулация. Хора, не вярвайте на това нещо никакъв случай. В никакъв случай. Каквато и да ви се струва светица в момента, Лина, заради тази жертва, която изигра с нощи във видеото, в никакъв случай не вярвайте на нещо такова, защото абсолютно всичко има две страни. Всичко е двустранно. Не сте слушали другата гледна точка наистина, за да може да се случи, дори конфликт да може да се случи, има две страни. И е хубаво да слушате и другата гледна точка, защото по този начин, качено, нощ преди, ние да извадим нещо, в което сме дали целият си труд. Наистина не сме спали, нашите семейства не са спали заради това нещо, само единствено за да се случи, изведнъж човек да дойде и от его, и от това той да се почувства добре по някакъв начин и да си направи реклама, може би. Нямам никаква представа защо се прави това нещо. Той се опитва да потъпче труда на хора, до които скоро се е писал приятел. Защото тук не става въпрос за приятелство, не става въпрос за това кой с кой се е отдалечил като приятел. Не. Тук става въпрос за едно шибано с извинение его, което явно е потъпкано, заради това, че в определен проект не участва, защото тепърва ще ни се налага да се виждаме, тепърва ще има страшно много брандове, проекти и така нататък, върху които заедно ще се наложи да работим, но се надявам това да не стане, разбира се, от този момент нататък, защото аз наистина съм страшно умерзен от това поведение и аз лично никога повече не искам да работя с теб под никаква форма, защото това показва едно огромно неуважение към човешкия труд. Ако искате ме наричайте лош, ако искате ме наричайте кринч, какъвто искате ме наричайте, това не е окей. Това отношение аз чувствам наистина отвратен от него. Не мога да повярвам. Който иска да гледа, който иска да не гледа. Тази вечер Русалки излиза в 8 часа. Гледайте, ако вие прецените, ако ви харесва сериала, гледайте си го. Но това отношение, чисто на човешко ниво, не трябваше да се случва по този грозен и махленски начин, който само единствено да нахрани твоето его, Линшо. Съжалявам. Дори не ти казах името през целия клип, защото съм страшно обиден. Не мога да повярвам, че има такива хора. Хей, аз мислех да остана без коментар по тази тема, само че... Хей, Лина, аз също смятам, че трябваше да останеш без коментар, особено пускайки това видео ден преди старта на втори сезон на Русалки. Случайност? Не мисля. Така, първо искам да кажа, че не съм тук като защитник на Лилия Начкова, защото смятам, че тя е достатъчно голяма, достатъчно зряла и достатъчно популярна, за да може сама да се защити. Но тъй като най-вероятно тя ще замълчи, за да не се разправя с толкова пошли неща, аз пък от друга страна съм човек, който обича да си изказва мнението и затова правя това видео. Ще вървя по хронология на това, което чух и видях. И започвам с това, че първоначално Лина намесва Боби, снимането на вампирите от Норич. Това са си техни неща, за хонорари, за работи. Изобщо не знам защо Боби е намесен в това нещо, което е с цел да изясни някакви отношения между Лили и Лина и да отговори на въпроса защо тя не участва в Русалки. Какво общо имат вампирите от Норич, че ти не участваш в Русалки? Както и да е. Относно участието и в Русалки и за това, че на нея са се обадили и са й казали, виж какво, махаме те, не ни кефиш, няма да участваш в Русалки. Познавайки Лилия Начкова, знам, че тя никога не би направила такова нещо. Лилия е изключително деликатен и възпитан човек. Вие може би не я познавате, някой от вас извън социалните мрежи, но тя наистина е един от най-добрите и деликатни хора, които аз познавам. И винаги е много внимателна в изказа си и в подхода си към хората. Мога обаче аз да кажа нещо, на което съм свидетел, и то е, че продуцентите на филма Русалки ни бяха поканили на премиера на техен филм. И на тази премиера ние трябваше да се видим с тях за първи път, да се запознаем.
Даже имахме специален аутфит, всички бяхме облечени или в бяло, или в черно, трябваше да си изберем. Гледахме се представим по най-добрия начин, разбира се. И всъщност за нас това събитие беше много важно, защото предстоеше с тези хора да снимаме филм и си беше емоционално. Тогава Лили малко по-рано направи една Viber група на русалките, в която ние всички си пишем. И тя попита тогава, каза ни просто, моля ви, потвърдете ми, за да знам със сигурност кои ще бъдат там. И тогава Лина беше първата, която потвърди. Обаче, когато се състоя премиерата, всички чакахме Лина да дойде и Лина не се появи. Без обяснение, без съобщение, без нищо. Тя просто не се появи на премиерата. Все пак тя беше русалка и беше редно да се появи, защото играе главна роля. Да, обаче това не се случи и Лили тогава доста се притесни, защото пак казвам, че това беше първа среща с продуцентите. И даже така ми каза, аз сега какво да правя? Тя не се появи, те се да ти питат за нея, супер неудобно се получи. Наистина, тя тогава беше в много неудобно положение. След което последваха още няколко ситуации, които бяха червени флагове и най-вероятно Лили и Иван са взели решение, че е по-добре да отстранят Лина, ако няма да се заеме сериозно с проекта Русалки, което смятам, че е най-нормалното нещо. Може и да бъркам хронологията, но пак казвам, обяснявам нещата, които съм чула. Относно случая, в който снимахме вампирите от Норич, в Лили, и нея нямаше. Да, нея наистина я нямаше. Тя беше на процедура, но тогава тя на мене лично ми каза, Мило, аз нямам снимки, на процедура съм, отивай в нас, снимайте си, правете си всичко. И ние бяхме там, всъщност всички бяхме в Лили Иван, без Лили Иван. Нямаше никакъв проблем, Лина също беше там, всички се държаха страхотно с нея. Тогава аз, между другото, я попитах, защо не е дошла на премиерата на продуцентите. И тя, знаете ли какво ми отговори? Защото трябваше да снимам видеа с приятелки. Мисля, че това говори достатъчно. Хората, които не живеят в София, като Дария Овчарова, Боби, дойдоха от Пловдив, за да присъстват на тази премиера и да се запознаят с продуцентите, но Лина трябваше да снима видеа с приятелки. Дари даже беше дошла с мъжа си, с детенцето си. Но явно за Лина това нещо е било някаква пречка. Относно паркирането и това, че е правена забележка, аз вчера и написах коментар, който тя изтри, че не само на нея е правено забележка, а на абсолютно всички ни, които сме с коли, ни е правено забележка и Лили ни е молила, както Иван, да не спираме в двора под блока им, защото съседите се сърдят. Лина, това не е лично отношение към теб. И на мен ми е правена забележка, и на Боби, и на всеки един, който е с кола. Темата Ева и това, че Лили е говорила зад гърба на Ева. Първо да започна от там, че това е крайно махленско и недостойно да правиш интриги между две приятелки, които участват и в общ проект. Дори да е имало нещо, би трябвало да го задържиш за себе си. Защото Лилия Начкова, освен че е много деликатен човек, искам да ви кажа, че е единственият човек, който никога не съм чула да говори зад гърба на друг човек. Аз съм си позволявала, защото съм по-експанзивна, да споделям мнение, че не харесвам някой поради еди каква си причина, разбира се, дам своите доводи. Насаме съм говорила с нея и тя стои и мълчи и не взима отношение. Лили е такъв човек. Лили е човек, който пази тайна, за което Лина ти трябва да се радваш, че е човек, който може да пази тайна. Така че това, че в момента се опитваш да скараш Лили и Ева, наистина за мен е крайно недостойно. Имаше един период, в който Лили и Ева се бяха отдалечили, но да, след това си изясниха и мисля, че всичко е наред между тях. Ти споменаваш във видеото как Лили е говорила зад гърба на Ева, но това, че са се изяснили, го споменаваш в някакъв коментар под видеото, в отговор на едно момиче. Защо не го кажеш във видеото? Много неща спестяваш в това видео.
Във видеото си обясняваш как когато между теб и Лили са възниквали недоразумения, си я виквала настрани, казвала си колко много си я обичаш и нещата са се оправяли. Попитахте в коментар под видеото ти, защо и този път не постъпи така, ако толкова много държиш на нея и ако се чувстваш толкова наранена. И този мой коментар беше изтрит. Ще ви кажа, че миналата година Лили и Лина ми бяха на гости на морето, след което с Лили се отдалечихме. Това е нещо, което много малко хора знаят. Дори и хората от каста не го знаят, но ние имахме един период, в който не си говорихме. Причините няма да ги казвам, но със сигурност не съм била разочарована от Лили, просто я почувствах малко по-далечна поради обстоятелства, които няма да коментирам тук и сега. След това Лили се включи и оттам стана такъв скандал. Така сме си викали, т.е. аз си виках повече. И естествено в целият този скандал ние си изляхме всичко, казахме си всяка една как се чувства, изяснихме се и мога да ви кажа, че от тогава нещата между нас са много по-добри и сме много по-близки. И смятам, че така е редно. Смятам, че когато имаш проблем с човек, който наистина обичаш, ти не чакаш почти една година, да не си говориш с него и изведнъж публично да го изложиш и да предизвикаш хейт срещу него, а наистина ли надръпваш си го настрани и му казваш, виж какво, кажи какъв ти е проблема, давай, казвай сега. Дори да се скарате, дори да се обиждате, ако щеш. Важното е истината да се изкаже. И всеки да си изкаже това, което има срещу другия и това, от което е наранен, както се случи между мен и Лина. Не смятам, че публичното унижение и публичната махленщина е начина ти да си изкажеш нещата. Дори няма да говоря за това, което най-много ме дразни, е, че вие се подавате на тия провокации и не се замисляте. Защо след близо една година Лина пуска точно това видео, колко е наранена, плаче пред камера, ден преди старта на Русалки 2. Оставям размислите на вас. Чао и ви очакваме до вечера в 20 часа в YouTube канала и TikTok профила на Лилия Начкова, за да гледаме старта на сезон 2 на Русалки, за който толкова много сме се постарали и сме вложили цялото си сърце и душа, за да го направим да бъде толкова страхотен, само единствено за вас. Чао, обичам ви! Хей! Аз като последна включила се в проекта Русалки, смятам, че мога да имам доста обективно мнение, имайки предвид, че не знам пълната история на целия филм. Имам да кажа 4 неща. 4, да. Първо, браво, Лина, доста висша форма на манипулация, получаваш бонус точки. Явно, че проекта наистина ти е доста на сърце, щом въпреки, че не участваш, ти качваш видеа за нас, точно един ден преди да излезне епизода. Благодаря за което, ще има още хора при нас. Страхотна си. Номер 3. Абсурдно е да казваш, че Лили, човека, който е мега добър, аз не познавам по-добър човек, дори и лекичко наивен. Абсурдно е да казваш, че Лили върти интриги, говори за гърба на някой. Лина, стига. И последното нещо, което ще кажа е, че ние вече повече от месец заснемаме и сериала, и филма. Аз не съм видяла от никого лошо отношение, говорене зад гърба. Това означава, че Лили добре е изкоренила плевела.